Казвам се Диана Петрова, от град Ямбол, от България сме. Моя съпруга ми е Христо Димитров. Занимавам се с частен бизнес в България. Той е на 49 години. В България направихме изследвания и разбрахме, че има тумор на хиповизата. Той се чувстваше, първо започна да тече кръв от носа, след това не беше добре с очите, започна да вижда двойно виждане и се насочихме от Пловдив, доктор Хожев ни каза за Ачивалим. И изпратихме изследванията и разбрахме за болницата тук в Турция, в Истанбул. И насрочиха ни дата и дойдохме. Кой беше професора? Илис. Професор Илис Набей. Насочени лечение с кибернож за 4 дни, за 4 процедури. И направили сме двете процедури до сега. Добре се чувства съпруга ми, доволен е от обслужването. Просто сме много доволни от лекарите, от обслужването, от всички. Всички много са усмихнати, много сме доволни. От всички от болницата. Да, много са приятни хората. Много приятни, навсякъде. Да, навсякъде вниманието е много голямо. Просто сме много доволни. И в Турция обслужването е много добро. И в болницата. В болницата вземат много от хотела, водят на постоянно, много, много сме доволни. Ти можеш да разкажеш нещо? Да. Аз какво казвам? Кажеш, тя всичко казва. Да, кажа добре се чувствам. Аз се чувствам добре. Доволен съм от професор Енис. Обслужването от сестрите на ниво. И в България на всички ще разкажем, че за вашата болница, че много сме доволни. Просто навсякъде ще помагате много на хората и много сме доволни.